Добро утро от сградата на Министерския съвет на Република България. Тази сутрин отново, наживо, открито и в известен смисъл извънредно, на вашите въпроси ще отговаря министър-председателят в оставка, академик Николай Денков. Добро утро! Здравейте. Очаквахте ли още един такъв формат, в който да отговаряте на въпроси на граждани? Очаквах и се надявах, че тук ще бъде госпожа Мария Габриел по това време, но така стана, че продължихме още един месец, а сега отиваме на избори. Аз съм Надежда Узунова, журналист и консултант по публична комуникация и за 8-ми или за 9-ти път отново ще бъда вашия глас в този разговор с министър-председателя. Има много въпроси отново зададени от гражданите във Фейсбук, но ще започнем с актуалните неща. Господин Денков, каква всъщност е схемата в митниците? Това, което знаем като факти е, че откакто беше назначен новия директор на митницата, госпожа Банкова, всъщност имаме рекордно количество наркотици, които са задържани. Така че за мен действително е много странно точно тя да бъде обвинена за това, че прикрива канали за наркотици. Много е важно да се разбере какво се случва. А имате ли информация какво се случва? За да не се окаже, че както по филмите, всъщност не е такова точно заради това, че си върши работата и задържа наркотици. Нямам информация от ДАНС, поискал съм официална информация, до момента нямам. Това са две агенции, подчинени на правителството, и ДАНС, и агенция Митници. Вие нямате информация от нито една от двете какво се случва? Вчера се обадих на ръководителя на ДАНС, поисках информация, той каза, че трябва специално разрешение от Софийска градска прокуратура, изпратил съм писмо, с което искам да получа информация. Тоест прокуратурата вече е въвлечена в това, защото вчера информацията беше, че прокуратурата не знае. Това е, което ми каза господин Тончев. Така че отново информацията, както виждате, може да бъде много противоречива и това е част от проблема, когато имаме такива институции, които всъщност всяка по някакъв начин действа за себе си, а нямаме координация между тях. И отново няма какво да се търси упрек към премиера, при положение, че нито тези ръководства са назначавани от мен. Те не се отчитат директно пред мен, а се отчитат явно пред този, който ги е назначил. Ще ви върна на това, което казахте, че свързвате всъщност тези действия на ДАНС с действията на госпожа Банкова, която е спряла канали за наркотици. Факт е, че са задържани наркотици в големи количества за милиони долари или евро. Това, което също така е ясно, че в момента няма предявено обвинение. Нека да видим какво ще излезе като обвинение, нека да видим какви факти има. Аз съм свикнал да боравя с факти. За момента фактите е, че са задържани наркотици, а от другата страна нямаме обвинение. Ако излезе обвинение, ако има доказателства, разбира се, тя ще трябва да понесе, ако има нужда, някаква отговорност. Но за момента това не е видяно. А какъв би бил мотива на ДАНС да предприеме действия срещу шефката на митниците, която предотвратява контрабанда? Вижте, от доста време има така, въртят се слухове, може да ги видите в медиите, че ДАНС прикрива канали за наркотици. Това е много сериозно, което казвате. Госпожа Банкова е била служител в ДАНС. Няма да се учуди, ако има информация, която, ставайки шеф на митниците, всъщност да използва. Сега, аз не мога да ги потвърдя, но точно това би трябвало да е работата на службите, да проверят тези сигнали и да кажат верни ли са или не. Много пъти съм казвал, че в ДАНС има сляпо петно по отношение на корупцията. Те винаги се оправдават с това, че всъщност това е работа на антикорупционната комисия. Нека да видим как сега двете служби, ДАНС и Антикорупционната комисия, ще докажат на обществото, че вършат работа в полза на обществото. Давате ли си сметка какво означава това? Или агенция Митници, или ДАНС покровителстват контрабандни канали в България? Всъщност това, по което може да се съди, е кой хваща повече контрабанда. А ако погледнем миналата година данните за хванатата контрабанда, когато беше назначен новия директор на митници, когато госпожа Банкова стана заместник директор на митниците и сега като директор виждаме, че имаме всъщност рекордни количества задържани наркотици, контрабанда. Това е, което виждам аз като факти до момента. А вие госпожа Банкова познавате ли я лично? Никога не съм я виждал, никога не съм говорил с нея. Ако идвала на някоя среща в Министерски съвет, това е единствения шанс да съм я виждал лично. Имате ли обяснение как сестрата на Стефчо Банков, ноторния Стефчо Банков
на Гешев от прокуратурата се озова шефка на митниците? Нямам представа. Нали, това трябва да се пита министра на финансите. Той отговаря за агенция Митници. Това, което знам е, че тя е с безупречна репутация. Аз съм говорил и с хора, които имат отношения, независими от партньорски служби. Те винаги са казвали, че с нея работят много добре. Има информация от последните минути, че главният секретар на МВР е подал оставка. Да търсим ли връзка между тази история и вчерашния случай с митниците? Това не мога да кажа. Това, което знам, е, че господин Живко Коцев от доста време е под сериозен натиск от страна на министъра. И всъщност той поне от месец-два ми казва, че има колебания, дали може да остане, защото не успява да си върши добре работата. Натиск да прави какво? Натиск да прави какво? Натиск да напусне. Защо? Защото не може ли да работят заедно. По какво? Вижте, когато в една институция не могат да работят хората като екип, действително става много трудно. Това е което и аз по отношение на кабинета през цялото време се опитвах да запазя министрите да работят заедно по много задачи, по които трябва да седнат на една маса и да вземат заедно решение. До голяма степен успях. Ако в едно министерство ключовия главен секретар, какъвто е в МВР, това лице и министра не могат да работят заедно, много трудно да се върши. Да, но е важно дали просто това е несходство в характерите, т.е. те не се разбират или не могат да се разберат какво да разследват. Тези въпроси трябва да са към тях. Аз не мога. Вие не да сте ли ги отношение. Задавали на някой от двамата? Вие сте им шефи на двамата. Всъщност формално шеф на главния секретар е министър. Точно така. Значи аз с министър Стоянов много давна не съм говорил. Той се дистанцира от... Даже не идва и на последните министерски съвети. Но, както казах, аз също нямам особено доверие след няколко неща, които се случиха. Така че той си е тръгнал по неговия път. Ще видим докъде ще го докара. Заговорихме за министрите. Ако сега трябваше да предложите кабинет, същите ли хора щяхте да предложите? С изключение на двама министри, вероятно да. Нека да припомня, че този кабинет всъщност не е лично мой. Ние отделихме около 10 дни, всъщност, заедно с госпожа Габриел, заедно с лидерите на партиите, както от ГЕРБ, така и от Продължаваме промяната Демократична България, за да подберем тези министри. Една немалка част от тях са предложени от госпожа Габриел. Министър на културата, министър на образованието, министър на иновациите и растежа, министър на туризма. Това са имена, които се появиха от госпожа Габриел. Министъра на вътрешните работи. Министъра на вътрешните работи, той се появи. За първи път беше споменат от господин Борисов. Аз бях там, чул го лично, така че това го казвам като пряк свидетел на това. Господин Борисов каза, защо не проверите Калин Стоянов. Йоловски откъде се появи? Йоловски се появи от Бождар Божанов. Там действително е изненада как се развиха нещата, защото те бяха работили заедно. Йоловски беше заместник министър на Божанов. Аз също познавам Йоловски, просто там се случи нещо, което никой не очакваше. Няма ли известна ирония в това, че вие 10 месеца работите с тези двама министри, не им искате оставката, обаче сега искате служебния премиер да им вземе главите? Да, много е просто всъщност. Ние нямаме мнозинство, с което да осигурим смяната на тези министри. През цялото време всъщност аз трябваше да се съобразявам с това, че при изпълнение на управленска програма, на законодателна програма, по отношение на министрите, всъщност ние сме една четвърт от Народното събрание. Така че ние нямаме мнозинство, за да можем да осигурим решенията, които са важни за нас. И това се вижда много добре в Народното събрание през последните дни. Така че трябва да разберете, че и аз трябваше да се съобразявам с тази конюнктура. Ако зависеше от мен, разбира се, отдавна и двамата ще да ги сменя. Но в случая е необходимо мнозинство в Народното събрание. Нямаше го. И затова подходящия момент беше именно ротацията. А тези двама министри чуха ли от вас лично оценка за своята работа и чуха ли от вас лично, че нямат място в следващ кабинет, докато все още се говореше за ротация? Какво да ви кажа? Аз и с двамата много отдавна не съм имал такъв директен, конкретен разговор, защото не е нормално аз да научавам от медиите, че видите ли министър Йоловски бил заплашван от еди кой си и от еди кой си. Това са някакви абсурдни обвинения. Аз знам, че са абсурдни. И
аз не виждам как може да проведем разговор с него, освен за това, което му е пряката работа. За пряката работа с него сме говорили. Между другото, там беше свършена доста работа от страна на екипа, но в същото време това, което се чува, е, че Министерството е в много лошо състояние кадрово. Много хора напуснаха, много хора продължават да напускат, има натиск върху хора. Така че Министерството на електронното управление не се намира в добро състояние, именно защото министъра всъщност не успява да организира добре екипа около себе си. Но успяха благодарение на това, което беше заложено, на това, което беше сложено в управленската програма, да свършат някои много полезни неща. При положение, че казвате, че Йоловски е предложен от Демократична България, защо смятате, че ако му бяхте поискали оставката, нямаше парламента да гласува? Защото нямаме мнозинство да го гласува. Ама то от вашата коалиция, кое би спряло другите да му гласуват оставката, ако не е техен човек? Господин Йоловски обслужи по един чудесен начин желанието на Певски, най-вероятно най-вече, и на ГЕРБ, за това да отпаднат машините при гласуването за местните избори за първия тур. Така че той всъщност вече попадна под техен контрол. Защо да го сменят? Както чувам, може би ще остане и в служебното правителство сега, защото ще се организират следващите избори. Това знак за какво ще бъде? Това е знак, че някои хора може би не искат да има честни избори. Вие, между другото, попитахте ли директно Калин Стоянов защо и дали патрулки на МВР са пазили СС клуба и дали той лично е говорил с нотариуса, човека с прякора нотариуса, след разпита на или показанията на Ивайла Бакалова в МВР? Това, което казах на господин Стоянов, е, че трябва да отговаря на въпроси, когато са поставени публично. Между другото, за първи път, няколко пъти трябваше да му го кажа по отношение на протестите срещу БФС. Mm-hmm. След това, когато имаше насилие в Стара Загора, отново трябваше да му каже, виж, длъжен си да отговориш на тези въпроси, които се поставят публично. В случая също се поставят важни въпроси. Негово задължение е да отговори. И не знам защо, но той винаги отлага тези отговори, а когато отговаря, почти винаги са половинчати. В случая отново са половинчати. На част от тях отговори, на част от тях не. Примерно за това дали е бил щатен сътрудник. Какво значение има вече след като човека е мъртъв, да казваш това е някаква голяма държавна тайна. Това е абсурдно. Да. Ще се подразните ли, ако министри от редовното правителство останат в служебното? Това, което е изключително важно, е да има ясна отговорност кой назначава хората и след това носи отговорност за тях. В случая това е служебният премиер. Пак казвам, той има много трудна задача. Аз лично смятам, че хора от Продължаваме промяната, Демократична България, нямат място в този кабинет. Защото имам притеснения как ще действат по време на изборите. Ако резултатите след изборите са такива, каквито в момента социолозите ги предричат, вие ли отново ще водите преговорите за правителство и вие ли се виждате като един от евентуалните премиери? Мисля, че е твърде рано изобщо да поставяме тези въпроси. Трябва да минат изборите, да се видят резултатите. Това, което мога да кажа от сега, е, че всъщност ние си научихме урока още от предишното Народно събрание, 48-то. Тогава видяхме, че ако ние нямаме ясна програма с приоритети какво трябва да се свърши, няма никакъв смисъл да сядаме на масата за преговори. Така че единственото, което е сигурно, е, че ако има преговори след тези избори, те ще започнат от това. Какви са приоритетите, каква е програмата, как се вземат решения. Нещо, което през цялото време всъщност ние искахме да се случи. Но така или иначе, накрая видяхте, че и правителство падна, защото нямаше готовност да се подпише споразумение за това как се вземат решения. Ако на отсрещната страна на масата за преговори отново седи Мария Габриел, това ще улесни или ще затрудни процеса предвид последните разменени реплики? Аз с госпожа Габриел нямам проблем в комуникацията. Винаги сме имали добра комуникация, откровенно сме водили разговори. Това, което е проблем, е когато стоящия от отсрещната страна каже, няма мандат да взема това решение. Това е проблема, а тази реплика ние чувахме многократно по време на преговорите с четирите дами, както се казваше, през последния месец.
Това, че ние водим преговори с хора, които нямат мандат да вземат решение, е истинския проблем. Не е проблема дали можем да си говорим с един или с друг човек. Една реплика на Делян Пеевски от вчера ви моля да анализирате. Той каза, че не е задължително да направят правителство с ГЕРБ, може да го направят с Кирил Петков. Това добра новина ли е за Продължаваме промяната? Не, това е абсолютна манипулация. Няма никакъв шанс правителство, към което аз имам отношение, да бъде заедно с Делян Пеевски във водеща конфигурация. Господин Пеевски в момента е най-голямото зло, което се случва на България. И всъщност голяма част от проблемите, които виждаме, са именно защото той почна да командва процесите. Той почна да командва ГЕРБ, всъщност той искаше и избори, и ние отиваме на избори заради него. Така че господин Пеевски може да си говори много неща. Истината е, че ние осъзнаваме много добре, че всъщност проблема на България днес се казва Делян Пеевски. Това дали не изгори някакви мостове за след изборите? Аз не виждам какви мостове трябва да имаме към него. Добре. Йоана Кръстева ви пита. Много неща отчетохте, че сте свършили като правителство, но за хората какво има господин Денков? Какво ще разберат хората от вашата работа? Аз съм свикнал да боравя с числа, защото числата казват истината, ако са правилните, коректните числа. Но разбирам, че хората често искат да видят примери, за да разберат за какво става дума. Нека да дам няколко примера. Ако вие сте пенсионер, миналата година пенсиите бяха увеличени. Ако сте със средната пенсия около 100 лева, ако сте с минималната с 50 лева, за всеки месец. Тази година отново ще бъдат вдигнати. Ако сте със средната, с още 100 лева, ако сте с минималната, с още 50 лева. С други думи, ако вие сте пенсионер, всеки месец заради тази политика на правителство, заради работата на митниците, НАП, които събираха повече приходи, вие ще получавате всеки месец с 200 лева повече, ако сте с около средна пенсия. Ето нещо, което всеки пенсионер ще усети. Ако вие имате деца, дете под 14 години, то ще пътува безплатно в градската транспортна мрежа. Ето ви нещо, което вие ще усетите. Да, може да не си спомните, че го е направило това правителство, но то е факт, което всеки ще усети. Ако сте от тези 53 000 човека, за които вчера взехме решение в администрацията, за всеки от тях с 200 до 300 лева бяха повишени заплатите вчера. С други думи, всеки месец те ще получават повече. И това го направихме вчера благодарение на това, че има повече приходи. Ако сте свързани с, примерно имате деца в училище, до 12-ти клас имате безплатни учебници по всеки от основните предмети. Ето ви нещо, което облегчава хората. Или пък за учениците от 2-ри, 3-ти клас, които получават за първи път извънредни средства в началото на всяка година, за да си купят каквото има необходимост да започнат учебната година. Ето ви нещо, което всеки ще усети. Шенген, ако пътувате, ако децата ви са в чужбина, по-лесно ще се прибират. Ако работите в сферата на туризма, ми трябва да си дадем сметка, че за туристите има значение дали отиват в държава, в която ще ги държат на опашки на гишетата, или ще минат директно. Тоест, вие ще имате по-добър достъп до да правите бизнеса си. Така че има във всеки един аспект на живота промяна, което, разбира се, трябва да се огледа човек, да го види и да види, аха, това стана по-добре. Споменахте увеличените доходи, увеличените заплати на хората от администрацията. Забелязахте ли снощи около 12 решението на парламента да спре всички харчове на правителството в оставка до назначаването на служебно правителство? И първо, това решение е противоконституционно, без съмнение. В рамките на бюджета, как се изразходват средствата по конституция, право на Министерски съвет. Така че това е поредното противоконституционно решение на това Народно събрание. За съжаление, през последния период се натрупаха няколко такива решения. Едно от тях, между другото, вчера ние атакувахме пред Конституционния съд. Това е пример за опит да се изземат правомощия на Министерски съвет от страна на Народното събрание, защото се вижда, че всъщност Министерския съвет си върши работата. Това увеличение на заплатите, което реализирахме вчера, то е част от бюджета, то е заложено в бюджета.
Ние създадохме за първи път методика. Тази методика всъщност дига средствата за тези, които са с най-ниски заплати, за да намали неравенствата. Между другото, това е едно от големите постижения на бюджетите през последните две години. Ние успяхме да намалим за първи път през последните 15 години неравенствата в България, защото богатите ставаха по-богати, а другите изоставаха. Затова говорим за работещи бедни, за бедни пенсионери. Всъщност политика на това правителство беше да се вдигат доходите на тези, които са с най-ниски заплати пенсии, за да намалим неравенствата в България. И явно раздразнени от това, че успяваме да свършим тези полезни неща, Народното събрание реши да ни пречи. Ще спрете ли да харчите? То говорим тук за няколко дни, вероятно, но все пак. Ами, ние ще спазваме закона такъв какъвто е. Тоест? Ами, първо това не е излезнало в Държавен вестник. Докато не излезе в Държавен вестник, все още не е в действие. Така че нека да видим кога ще излезе и тогава ще решим. Емилиано Джеф иска да знае какви са основните уроци, които научихте от управлението и как планирате да използвате този опит за бъдещето управление, особено в контекста на предложените и явно саботирани реформи в съдебната система, службите и регулаторите. Има няколко урока, които бих казал, че почна още от миналото Народно събрание, както казах. Първото е, че ние ще участваме в управление само и единствено ако работим по важни и смислени приоритети за България. Ако не можем да реализираме това, няма защо да бъдем в управлението. Виждаме непрекъснато опита да бъдем поставени отпред и някой отзад да се опита, криейки се зад нашите гърбове, да си използва позиции, за да си решава някакви техни, групови или частни проблеми. Ние няма да участваме в това. Така че първият урок е или има програма, около която работим заедно, или ние не участваме в управлението. Вторият урок, който също е важен, е, че трябва да има механизми за вземане на решения. Отново не приемам критики тук, защото още през месец юли ние изпратихме документ с механизъм как трябва да се вземат решения, за да няма плаващи мнозинства и да се случва това, което в момента се случва в Народното събрание. Пълна вакханалия, бих казал, на решения, които са свързани с популистки заявки за изборите. Това е втори урок. Трябва да има механизъм, той ще бъде част от споразумението, което трябва да се случи. Третия урок е, че трябва да се работи много по-активно с медиите. Минаха месеци, докато убедя част от министрите, и то голяма част от министрите, че освен да работят много здраво, а те работеха здраво, аз искам да им благодаря, да ги поздравя за това, което направиха, част от тяхната работа е да работят много активно с медиите. В началото не го разбраха, чувал съм коментари, че за известен период все едно бях самичък от Министерски съвет да обяснявам какво всъщност правим. Това не е правилно. Всеки трябва да работи с медиите. А защо според вас го правиха? Защото нямаха опит, защото хвърлиха много усилия в конкретната работа. Или защото се опитваха да си осигурят и следващите 9 месеца? Не бих казал, че това е основното. Може би има 2-3, които така имаха тази идея в главата си. Другите всъщност работеха много добросъвестно. Отново Емилиано Джеф. Смятате ли, че е научен урока, че джентълменските споразумения не са достатъчни за осъществяване на реалните реформи? И как ще планирате различно да се случат нещата в бъдеще? В една държава, която има така сериозни политически традиции, се смята, че когато кажеш нещо публично, трябва да си спазваш думата. И оттам джентълменските споразумения биха могли да работят. Лошото е, че в България от години много политици си позволяват да непрекъснато да си сменят мнението. Понякога сутринта кажат едно, следобед друго. И оттам хората нямат усещането, нямат изискването, че когато кажеш нещо публично, то трябва да се спазва. Добре, така да бъде. Ще работим с писмени споразумения. Но тук има една особеност. Преди 2 дни имах среща с Марк Рюте, с бившия белгийски премиер. И те разказваха, че в техните държави, всъщност, дори години има правителства, които продължават да работят след избори, защото конституцията им е такава, че дава време да могат да се направят споразумения. Самия господин Рюте в момента е в такава ситуация. Самия господин Рюте е в тази ситуация, така и в Германия. Българската конституция, за съжаление, не дава тази възможност. Ама вие така я направихте.
Не сме направили. Това е унаследено още от приемането на Конституцията веднага след промените. Има твърди срокове. Това е за да не се дава такъв преходен период, дълъг, в който да се случват, така да се каже, събития без политическа отговорност. Така че той има своята логика. Аз не го казвам като упрек, просто обяснявам как е. В нашата Конституция няма време, дълго време, месеци, за да успее да се направи коалиционно споразумение, което да бъде подробно, съдържателно, с стотици страници, така както се прави в тези държави. Затова ние трябва да работим с по-кратки споразумения, но очевидно тук нататък трябва да има ясни писмени споразумения. Светлана Николова ви пита дали ротацията се е провалила заради Калин Стоянов и нормално ли е един министър да ви е чак такъв проблем? Значи, две неща. Първо, ротацията се провали, защото някой искаше избори. Ако не, и това не сме ние. А ако не искаха избори, всъщност щяхме да намерим компромисно решение. Така че дали господин Пеевски, дали господин Борисов, за мен няма значение. Някой от тях искаше избори и всъщност ни изпрати на избори. Второ, основните спорове бяха за това. Ние готови ли сме да подпишем споразумение, в което реформите за борбата с корупцията, правосъдната реформа, регулаторите, готови ли сме да ги подпишем и в тях да има срокове? Всъщност от другата страна не искаха срокове, затова, както казах в едно интервю наскоро, въпросът беше, ще направим реформи, ама друг път. Ще ви купя колело, ама друг път. Това нещо не беше приемливо за нас и ние не бяхме съгласни с него. И отново, ако говорим за едно име на министър, защо към нас се прехвърля упрека? Наистина ли е толкова важен господин Стоянов за другата страна, че заради един министър да ни хвърли на избори? Всъщност, преди 10 месеца, ние казахме, че при ротацията ще сменим само ние с Мария Габриел. Ние предложихме много ясно на ГЕРБ да се върнем обратно на изходното споразумение, да остане Калин Стоянов, да остане, повтарям, Калин Стоянов, но да не сменяме и други министри. Те не се съгласиха. Така че не приемам никакви упреци за това, че ние сме изпратили страната на избори. Всъщност, другите искаха да си задържат Стоянов, да си вкарат техни министри без контрол и да няма споразумение, което да ни позволи да работим заедно. На това ние нямаше как да бъдем съгласни и затова отиваме на избори. Ичо Попов, как ще решите конституционната криза сега? Кой предложи начина за избор на служебно правителство? Сега тук да уточним, че не сме в конституционна криза и ще има служебно правителство. Първо, аз не участвах, вече бях в правителството, когато са обсъждали различните варианти в Народното събрание. Това, което знам със сигурност е, че нашето начално предложение беше да остава редовното правителство, както е в много други държави, докато се проведат изборите. Това не беше прието от ГЕРБ ДПС, така че причината да сме в друга конфигурация всъщност идва от там. Кой е предложил точно това решение, което също се използва в различни държави, не знам, не съм бил там. Това, което държа да потвърдя, е, че няма никаква конституционна криза. Има поне няколко човека, които биха могли да бъдат премиери. Един от тях е избран. Очаквам той да представи кабинет днеска или утре или други ден и съответно да имаме служебно правителство другата седмица. Да довърша въпроса на господин Попов. Защо трябваше така да урязвате силата на президента? Не беше ли по-добре той да е ваш приятел вместо ваш враг? Всъщност президента е този, който подходи като мой враг. Казвам го с лека ирония, защото... Имате предвид неподаването на ръка? Аз винаги съм се разбирал сравнително добре с президента Радев, но това, което той направи при връчването на мандата, който в момента изпълнихме за тези 10 месеца, е извън неговите правомощия като президент. Негово задължение е да се опита да сформира редовно правителство. Както сега е негово задължение да сформира служебно правителство. Не можеш да връчваш мандат за редовно правителство и да казваш, не искам да го реализираш. Това е злоупотреба с неговото положение като президент в този случай. Така че именно неговите действия, в които той се опитваше да удължава служебните правителства за сметка на редовните, предизвика до голяма степен тази реакция от страна на Народното събрание. Защото беше ясно, че се правят опити да се бламира силата на парламентарната република за сметка на опити да се реализира тип
полупрезидентска република. Ама казвате ли вие сега, че тези промени в Конституцията са направени заради този конкретен президент? След няколко години ще имаме друг президент. Не. Аз това, което казвам е, че когато една конструкция дава възможност за злоупотреба и за избутване на служебните правителства да имат по-голяма тежест, отколкото редовните, това вече е проблем. Няма значение как се казва президента, няма значение кой го е избрал. Това, което знаем, че по Конституция България е парламентарна република. За това всеки трябва да работи да има редовни кабинети, които да имат парламентарна подкрепа. Това е правилният начин на сформиране на правителство в България. Надя Христова, с какво толкова са важни тези регулатори и служби, за които постоянно говорите? Нека да го кажа последния начин. Лицето на властта, това е правителството и това са говорителите в Народното събрание. Но отзад, зад това лице, има огромна власт, която се намира точно в службите и в регулаторите. Нека да дам няколко примера, за да ги разберат хората. Ето ви днешната ситуация с митниците. Ние имаме директор на митниците, който хваща рекорден брой, рекордно количество наркотици. Излиза една служба и казва, ние арестуваме този директор, защото той толерира канал за наркотици. Кой е крив и кой е прав? Кой ще ни каже? Единственият източник на информация, който имаме в случая, е службите. Така. Ето ви една власт, която е изключително голяма. А ако се окаже, че службите могат да прикриват каналите? Ето ви власт, която в момента е безконтролна, даже бих казал. Или пък друг пример. От службите излиза едно писмо и казва, има опасност машините да бъдат злоупотребено с тях. И ние се оказваме на избори, първи тур на избори, в които 500 000 бюлетини са невалидни. Това със сигурност е повлияло на резултата на изборите. Надявам се, не фатално. Но това означава, че във всеки следващ момент една такава злоупотреба от службите може да доведе до промяна и то сериозна в изборния резултат. Или друг пример. Ако вие сте в комуникационния бизнес и трябва да се реши дали дадена сателитна телевизия или пък различни частотни частоти, които може да използвате, един регулатор може да реши на кого да ги даде. На тази фирма или на онази фирма. Но когато ги дава, ако няма ясни правила, ако няма контрол, може да каже, ами аз ще ви ги дам на вас, но вие ще помогнете на еди коя си политическа сила. Това е огромна безконтролна власт. Или ако вие контролирате кой произвежда и кой съхранява бензина и дизела в България. И ако се окаже, че примерно 80% от складовете принадлежат на една фирма и това е фирмата, която произвежда бензина и дизела в България, дали това дава условия за честна конкуренция? Ето ви отново огромна власт, с която може да бъде злоупотребено. И от това, което знам, се злоупотребява. В тази посока и въпроса на Мария Иванова, тя ви пита за неправомерното увеличение на цените на мобилните оператори, на хранителните стоки. И според нея те се определят от регулаторите. Каква е алтернативата пред българското население? Това, което трябва е винаги да има и натиск от обществото, там където има нередни практики, както в случая по отношение на цените на мобилните оператори. Всъщност договорите бяха легитимни, но натиска доведе до това, че договорите ще бъдат променени от тук нататък. Ако някой иска да ви актуализира договора, цената по договора, вие да можете да отидете при друг оператор. Ето това е начинът да се решават тези проблеми. Да има правила, тези правила да се спазват и когато нещо в правилата не е наред, да има и обществен натиск, така че политиците, Министерски съвет, Народно събрание да вземат решения, които да са в полза на гражданите. Ема Фарм се обръща към вас със следния въпрос. Вероятно има причина да не получаваме второто плащане по плана за възстановяване. Каква е причината и кой е виновен? Да, има причина. Искам много ясно да го кажа. Има 4 решения, които трябва да се вземат и 4-те са в Народното събрание. Внесени са от Министерски съвет, там са и стоят от месеци.
Така че Народното събрание, вместо да се занимава с тези противоконституционни решения, спокойно можеше тези четири решения, част от тях са закони. Едното е пътната карта в енергетиката, другото е закона, свързан с подаването на сигналите, третото е още един закон, мисля, че беше за личния фалит, и още едно имаше, които са в Народното събрание и чакат това Народно събрание да вземе решение. Това, което виждаме, е, че Народното събрание не се захваща с тези решения, може би, за да може да обвини Асен Василев след това, че не си е свършил работа. Всъщност всичко в момента е в ръцете на Народното събрание. Ники Илиев също има въпрос за МВР. Той обаче не е свързан с министъра Калин Стоянов, а с неговите заместници. Ники Илиев казва, те също ли са свързани с нотариуса? Каква е оценката ви за тяхната работа? Например, Дондакова, която беше с завидна биография за тази длъжност. Всъщност госпожа Дондакова свърши огромна работа по отношение на Шенген. Тя е ресорния заместник министър, който отговаряше за Шенген. Да обърна внимание, че господин Калин Стоянов, например, не знае английски. Така че госпожа Дондакова, която дойде от чужбина, с знания, с опит, всъщност свърши основната работа по отношение на контактите с чуждестранните партньори и по отношение на Шенген, и по отношение на това, което е необходимо да се привлекат хора по опазването на границата от чужбина. Тя няма отношение към проблемите, които коментираме. Така че аз лично съм с отлични впечатления. Настоявахте ли тя да стане министър след ротацията? Не съм настоявал, предлагахме. Това беше едно от имената, които казахме. Но не сме настоявали тя да бъде. Ние казахме, това е по-дълга история. Но накратко, в хода на преговорите, както казах, не имахме начално споразумение да не се сменят министри. И във всеки един момент бяхме готови да работим с това споразумение. ГЕРБ настояха да сменим трима министри. Ние казахме, добре, съгласни сме да сменим тези трима министри, но тогава нека да сменим и господин Стоянов, и при смяната на господин Стоянов един възможен кандидат е госпожа Дондакова, но ако искате предложете друг, ние не сме настоявали непременно тя да бъде. Но тя е с безупречна репутация, тя работи по Шенген, беше съвсем естествено предложение. Но, както разбрахте, господин Стоянов им е толкова ценен, че заради него те обясняваха, че падна правителството. Да, притеснявам се, че стана разговора за господин Стоянов. Затова Йордан Малинов е задал много въпроси. Ето някой от тях. Защо не гласувахте да бъдат увеличени парите за втората година на майчинство? Защо не гласувахте всяко дете да получава детски надбавки и какво да си купим с 250 лева, които държавата дава за раждане? Така ли ще се борите с демографската криза? Защо не направихте реформа в здравеопазването? Защо ви е страх да премахнете НЗОК, в която здравна каса потъват милиарди всяка година? И тук да допълня един въпрос от Божидар Бончев. Моля ви, кажете какво направихте в здравеопазването. Знам, че са много, попитайте. И всъщност здравеопазването свършихме доста работа. Разбира се, има още много повече. Да припомня безплатните лекарства. Господина вероятно няма сърдечно-съдови проблеми и затова не се интересува особено, но тези стотици хиляди, 600 хиляди човека, които трябва да си купуват редовно тези лекарства и обикновено това са хората с най-ниски доходи, това, че за тях са безплатни, не е въпрос само на пари. Това им позволява те да могат да ги пият редовно, да си ги вземат и по този начин да си закрепят здравето, да могат да продължат напред. Бюджета на здравната каса не просто беше увеличен значително, но беше увеличен точно в тези области, в които имаше най-голяма нужда. До болничната помощ, подкрепа за скрининг, там където обикновено, давайки пари, всъщност имате най-голяма ефективност. Вие можете превантивно да предотвратите разболяването на хората, така че действително да се борим за здравето, а не след като са се разболели да ги лекуваме в болници. И всъщност това става през здравноосигурителната каса. Аз не знам този въпрос как си го представя човека да махнем здравноосигурителната каса. По какъв начин тогава ние ще работим с системата? Обратното, трябва да има повече здравноосигурителни каси, трябва да има конкуренция, ако искаме да подобрим ефективността. Но това предложение винаги е срещало огромна съпротива,
Ние нямаме политическа подкрепа, за да направим тази стъпка, която би била в правилна посока. Така че по отношение на здравеопазването всъщност беше направено много. Второ, помощите за децата. Аз чух въпросите за децата, но всъщност отново, ако погледнете колко много решения бяха взети за повишаване на детските, защото те бяха повишени, за подпомагане на децата, пак ще кажа, безплатните детски градини, безплатните учебници, безплатното пътуване до 14 години, това са все стъпки в тази посока. Разбира се, винаги може да кажете, ама що не направихте и следващото. Има бюджет, в този бюджет има приходи, разходите трябва да съответстват на приходите. Йордан Малинов пита за пътното строителство. Той също иска премахване, само че на Агенция Пътна инфраструктура. Не мислите ли, че е по-добре и по-евтино да се възлагат поръчки директно от Министерството на фирмите? Така и контролът ще бъде по-лесен. Това са предложения от хора, които може би не са работили в политиката, в администрациите, затова не разбират достатъчно добре как работят тези системи. Основна задача на министерствата е да определят политиките и да определят правилата. Не е добра практика, лоша практика е, казвам го съвсем категорично, те да разпределят пари. Защото ако ти определяш политиките и даваш парите, се получава изкушението да почнеш да нагласиш политиките според това, на кой ще дадеш парите. Затова добрата практика в целия свят, в развитите държави, министерствата определят политиките, а сравнително независима институция, каквато са агенциите, тя се занимава с разпределянето на парите според политиките, които са зададени от министерствата. И така имате разпределена отговорност. АПИ носи директна отговорност за това как е обявила процедурите, изхарчила ли е парите според правилата, които са зададени. По този начин имате ясно разпределена отговорност кой за какво отговаря. Така че вместо да премахваме АПИ, трябва да бъдем строги спрямо това, което те вършат. Как са обявили процедури, спазили ли са правилата. И който не ги е спазил, може да отиде и в затвора. Това е правилният начин. Между другото, разследването на Европрокуратурата за тунела Железница, червен сигнал за какво е? Всъщност разследването е за средства, които са похарчени през 2019 година. Така че искам ясно да кажа, че тук става дума за периода от третото правителство на Борисов. Трябва да се съдейства по всякакъв начин за тези разследвания. Ако има нещо нередно, този, който е направил нарушение, трябва да си понесе отговорност. В случая става дума за пари. Този, който ги е давал неправомерно, трябва да бъде разследван, съден и осъден за това, което е направил. За съжаление, имаме проблем с съдебната система. Мими Пенева ви пита дали ще поемете отговорност за нередностите и разследването, но вие вече отговорихте, че всъщност се разследва случай от 2019. Кирил Борисов иска да знае какво стана с лабораториите за изследване на наркотици на шофьорите. Всъщност имаме съществен напредък там. В момента пробите, които могат да се обработят на ден или на месец, са около 3 пъти повече, отколкото бяха, когато аз станах министър-председател. Благодарение на закупуване на нова апаратура, подобряване на работата на лабораториите, вкарване на нови специалисти, в момента толкова проби, колкото се получават всеки ден, успяваме да обработим и още малко да изчистим от старите. Продължаваме да закупуваме апаратура, през април ще бъде закупена още допълнително, така че след април вече с доста бързи темпове ще изчистим и старите проби и вече новите се обработват в реално време. Да. Да. Сега, един въпрос, който съдържа присъда, но ще ви го задам така, както е написан. Зоя Сиракова, защо два пъти излъгахте за безплатното висше образование? Нищо не съм излъгал. Министерски съвет взе това решение, внесено е в Народното събрание, вече от почти два месеца стои в Народното събрание и биха могли да го решат в рамките на една седмица, а както виждате, понякога и за един ден ги вземат тези решения. Така че отново, това е в Народното събрание, ГЕРБ и ДПС не искат да го направят. Просто и ясно. Йордан Малинов, защо все още директори на училища и регионални управления на образованието се назначават по партийна линия, не по знания? И всъщност тези, които назначаваха по партийна линия, бяха ГЕРБ по времето на Красимир Вълчев. Това е много добре известно, документирано е включително и в Народното събрание.
имаше едно обсъждане, на което и от БСП, и от ДПС станаха водещите лица, свързани с образованието, и казаха, че такова политизиране на системата, каквото имаше след 2016 година в третото правителство на ГЕРБ, никога не е имало в образователната система. Именно затова като служебен министър предложих наредба, която беше с променени правила. Тази наредба беше атакувана в съда и промениха едно нещичко, но това нещичко забави 2 години прилагането на наредбата. За първи път я приложихме преди около месец и бяха избрани, не помня точната бройка, но около 200, доколкото си спомням, нови директори с тест, който е направен сутринта, преди самия ден на конкурса на директорите. Така че опитваме се да променим системата. Но там е натрупано политизиране, което няма да стане от днес за утре. Един много конкретен въпрос от Станислав Черкезов. Има ли яснота дали е избрана кантора, която да представлява България по арбитражното дело, заведено от Нексо срещу нашата страна? И докъде стигна реформата в реда за избиране на кантори, които защитават държавата по такива международни арбитражни дела? Първо, за първи път ние действително правим конкурс за избор на кантори. Това досега не е ставало и в момента тече конкурса за избор на кантора за Нексо. Но нека да използвам този въпрос, за да дам пример как може да се злоупотреби с власт, за която не се носи политическа отговорност. Нексо беше използван в предизборна кампания миналата година. Атака миналата година. И сега България с съдебен иск заради едно лице, за което никой не носи политическа отговорност в момента, което атакува Нексо, България е заплашена да плаща милиарди левове заради ето такова безотговорно поведение. Вие сериозно мислите ли, че Иван Гешев, лично като лицето Иван Гешев, атакува Нексо? То е лицето, което излезе и го каза. А кой го е задвижил отзад е въпрос за 2 милиарда лева, може би, днес. Защо не намалите администрацията, ви пита Йордан Малинов. Не мислите ли, че има много хора, които не знаят какво работят? И ви дава пример. В Швейцария администрацията е минимална и работата върви много по-бързо, отколкото тук. Това, което направихме през тези месеци, е да дигитализираме, електронизираме, доколкото е възможно, редица дейности. Да спомена тук електронните фишове за пътните нарушения. Оттам се повиши събираемостта на глобите. Ето ви едно хубаво решение, което е полезно за хората. Отделно електронните бележки за учениците, така че родителите да не трябва да се разкарват. Отделно електронните рецепти за диабетиците, примерно за антибиотиците. Въпреки всичките спорове, това са правилни решения, които са полезни. Когато те влезат в действие, когато няма съпротива, тогава част от хората в администрацията стават излишни. Но има огромна дейност, която трябва да се върши. Когато електронизираме тези процеси, тези хора няма да има нужда от тях. Но докато не сме го направили, някой трябва да ги свърши. Въпросът е, ще има ли някога правителство в България, което ще си позволи да каже на едни хиляди хора, толкова работят в администрацията, вие сте ненужни? Нали знаете какво ще стане на изборите? Ами, аз ще го кажа по друг начин. За да могат да се правят сериозни реформи, обикновено е необходимо мнозинство от поне 121 народни представители. Всъщност, е едно малко чудо, че с тези 63 народни представители ние успяхме да наложим дневен ред на Народното събрание, на управлението, което успя да придвижи толкова много реформи. И тук от една страна искам да благодаря на тези, които подкрепиха правителството, ГЕРБ и ДПС, и в същото време да ги упрекна, че в един момент те излезоха от тази подкрепа и в момента ни пращат в абсолютно неизвестна посока. Любомир Гергов ви пита, защо подарихте 110 броя БТР-и на Украйна? Този въпрос е повтарящ се въпрос, след като можеше да бъдат използвани от българската гражданска защита при необходимост. И всъщност българската гражданска защита има цялата техника, която е необходима да работи в момента. Тя няма нужда от тези БТР-и и именно по тази причина тези БТР-и никога не са излизали от складовете. Те винаги са стоели на склад, което означава, че те са поддържани по някакъв начин, заемат място в складовете. Имаме охрана на складовете, защото БТР-и се охраняват със специален режим. Така че никога гражданска защита
нито е използвала, нито е имала нужда от тези БТР-и. И затова ги изпратихме на Украина. Всъщност въпросът е, стигнаха ли до Украина? Да, стигнаха, всичките са там вече. Сега, въпроси, които идват в момента на живо. Асен Генов задава въпрос за 4-членно българско семейство, което загина при умишлен палеж в германския град Солинген. Защо турската държава и турския посланик в Берлин съдействат за транспортиране на тленните останки до родината и защо турската държава настоява пред германските власти за разкриване на извършителите? България вече не се ли грижи за своите граждани? Разбира се, че се грижи за своите граждани. Още в неделя задвижих процедурата, по която да изпратим наш самолет, който да прибере тленните останки, така че тук това не е коректно. Да кажа още нещо. Аз не съм от хората, които обичат да излизат и да казват, направихме еди какво си. Налага се да го правя, защото се намираме в политическа ситуация, включително и в предизборна в момента. Затова много от нещата, които правим, всъщност ги правим без да излизаме и да го казваме пред медиите. Ето това е едно от нещата, за които не съм излизал да го казвам, защото това е наше задължение. Така е, допускам също, че щяха да ви обвинят, че правите пиар на гърба на човешка трагедия. Точно така. Още един въпрос от същия господин. Има данни, че въздушният Шенген не функционира безпроблемно. Освен журналистическа проверка от София и румънски евродепутат ни информира за проблема. Какво предприемате по отношение на партньорите в Шенген за преодоляване на затрудненията? Нямам представа какво визират тези хора, ако имат предвид, че някъде се правят проверки. Да. Сегашният Шенген предполага, че ако някой от държавите реши да сложи проверки, тя може да го направи. Например, между Австрия и Германия има проверки на границата. И всъщност това беше едно от основанията на Австрия да казва, след като нас ни проверяват на границата с Германия, защо ние трябва да пускаме българите и румънците в Шенген? Че Шенген предполага, че ако някоя държава се чувства застрашена, може да слага проверки, но това е изключение. Общото правило е, че имаме свободно движение. Въпросът е дали това се прави тенденциозно за българи и румънци или тези проверки са за всички европейски граждани. Не знам какъв е конкретният случай, не мога да коментирам. Добре, проверете. Още за Шенген от Александър Миколашевич. Той е чужденец. Честито влизане на България в Шенген. Остава остър проблема с чужденците и с чуждите деца до 6 години. На чужденци под 6 години не се издава пластмасова карта за пребиваване, а се поставя печат за пребиваване в паспорта. А други държави не признават този печат на кирилица. Кога на чужденци под 6 години ще се дават пластики, за да могат и те да пътуват в Шенген? Много е конкретен въпрос. Това трябва да го проверя. Не мога да отговоря директно на този въпрос, но мога да кажа общото положение. Шенген работи от десетки години за други държави, така че практиките, които ние въвеждаме и вече въвеждаме, са тези, които се използват от другите държави. Вероятно, така и в другите държави. Няма нужда да откриваме нещо, което да е различно. Трябва да приложим правилата. Искам да кажа обаче нещо, което много ясно трябва да се чуе. В цялата политическа борба не стана ясно следното. Ние сме пълноправен член на Шенген. Правилата на Шенген работят така, че след като сме приети един път, което стана на 31 март, сухопътният Шенген ще стане и ще стане в обозримо бъдеще. Ако ние не си объркаме държавата, това трябва да стане в близките месеци. Най-много до година. Така работи Шенген. Така че беше изключително важно да направим първа стъпка и всякакви опити да се казва не трябваше да се съгласявате, защото и така нататък, всъщност са абсолютно погрешни. Дайте да дефинираме объркване на държавата. Арестите в митниците, такова объркване ли са? Ако се окаже, че няма доказателства срещу госпожа Банкова, ще бъде объркване. Ако се докаже, че има доказателства, няма ли пак да е объркване? Не. Ако се окаже, че има доказателства, значи тези институции са действали правилно и те са си свършили работата. Това няма да е объркване. Но ако Народното събрание взема противоконституционни решения, това е объркване. Ако няма кой да поеме политическа отговорност за следващите месеци за управление на държавата, това е объркване. Затова, който и да бъде следващия премиер, той трябва да бъде избран легитимно, той трябва да си направи кабинет, трябва да носи отговорност и трябва да е ясно кой отговаря за политическото развитие на България. Тогава няма да има объркване. Рангел Колданов се интересува, съгласен ли сте с твърдението, че през последните 2-3 месеца значителна част от администрацията не работеше, изпаднала е в безтегловност, а министрите нямаха никаква стабилност и авторитет да провеждат политиките си? Не, категорично не съм съгласен. А ако имаше проблем през последните месеци, той беше в Народното събрание,
защото там няма вече програма законодателна. Ние имахме програма до декември 2023 година и след това нямаше политическа воля да се направи законодателна програма. Решенията се вземат с плаващи мнозинства. Част от тях са противоконституционни. Ето това е проблем. В същото време Министерски съвет работеше на много високи обороти. Всеки, който се интересува, може да види какви решения вземал Министерски съвет. Тази седмица ние имахме две редовни заседания на Министерски съвет. Всяко от тях с по 30-40 точки, именно защото министерствата работеха на най-високи обороти, за да можем да привършим нещата, които сме започнали, да сме сигурни, че следващите могат да си придвижат техните от тук нататък. Людмил Христов, отново с въпрос от последните минути. Господин Денков, кое е най-трудното решение, което трябваше да вземете като премиер и с кого от министрите си се съветвахте най-често? Също така той ви пита на какъв пост се виждате след предстоящите избори и дали се чувствате, и дали чувствате, че имате неизпълнени задачи и дълг. Да, много задачи не успяхме да изпълним, защото те зависят от политическата подкрепа. Както казах, от януари насам е ясно, че това правителство няма достатъчно политическа подкрепа, за да може да продължи да работи по програмата си. И проблема е, че ГЕРБ и ДПС се дръпнаха от тази политическа подкрепа. По отношение на постовете, мен постовете никога не са ме интересували. Особено аз имам прекрасен академичен живот в Софийския университет, така че изобщо не ме интересува какви ще са постовете след това. Това, което истински ме вълнува, е България да продължи по европейския път на развитие. Това е проблема, да не се окаже, че ние сме се отклонили от реформите, които са важни, правосъдната система, за да има справедливост за хората, бизнес среда, така че да привличаме инвеститори и българския бизнес да се развива, регулатори, които не се използват като бухалки. Това е за което се борим, а не за постове. Колкото до това с кои министри съм се консултирал, с всичките. Действително през цялото време работех с всички министри като колеги, с които трябва да вземаме решение. За съжаление, двама от тях се дръпнаха в страни, но това е тяхно решение, това не е мое решение. А кое беше най-трудното решение, което трябваше да вземете? Не знам. Всъщност решенията, когато имаш ясни приоритети и принципи, е ясно и какви решения трябва да се вземат. Не знам кое е било трудно. Симеон Янев, продължавате ли да настоявате за смяна на ЦИК? И един въпрос, на който мисля, че сте отговорили, но отговорете отново. Дали предпочитате избори 2-1? В ЦИК има два проблема. Първият е, че по-правилно е ЦИК да бъде не на квотен политически принцип, а да бъде от професионалисти. Но в момента е такъв изборния кодекс, че там има политическо представителство на политически квоти. Втория проблем е свързан с първия. Политическото представителство днес няма нищо общо с партиите, които имаме в парламента, или поне има малко общо. Защото този ЦИК е избран, когато политическото представителство беше много различно. Така че ние имаме проблем в ЦИК, но отново явно на мнозинството в парламента му е изгодно това да бъде състава на ЦИК. Оттам много се надявам да бъдат обективни, когато се опитват да вземат решение, а не както стана с машините. Цветелина Цветанова, вярно ли е, че Атанасов, вероятно генерал Атанас Атанасов, се опитвал да вербува хора от военното разузнаване? Отговорът е не. Аз поисках доклад с обяснения от така лицето, което беше визирано в конкретния случай. Той даде своите обяснения. Това, което виждаме, за съжаление, отново опит за заиграване на службите с политически въпроси, към които нямат отношение. Генерал Атанасов е политическо лице, лидер на партия, член на парламента, ръководител на комисия. Той има право да получава информация какво случва и какво не се случва. Да казвате, че генерал Атанасов няма право да получава информация, меко казано, несериозно. Отделно, това, което виждаме отново в този конкретен случай, е да се изпраща информация, за която изобщо не е ясно дали някой може да я пусне без гриф секретно. Това, което стана между другото и по отношение на първия тур на изборите с машините, за информация, която може би трябва да бъде с някакъв гриф за поверителност поне.
Така че отново виждаме един проблем, който не е ясно дали не е заигравка на службите с политически въпроси. Ето ви пример за това как трябва да има контрол върху службите, но в момента ние нямаме достатъчно добър контрол. Още един въпрос от последните минути. Ивайло Донов пита за еврозоната. Какво ще стане сега с този процес по присъединяването? Ами, това, което мога да кажа е, че ако се стабилизира политически България, очаквам следващите месеци инфлацията да падне до нива, с които ние да покрием и последния критерий за еврозоната. И тогава има шансове ние да успеем да бъдем приети въпреки всичко. Но ако имаме политическа нестабилност, ако продължи Народното събрание да приема решения, които противоречат на бюджета и по тази причина са противоконституционни, защото Народното събрание не може да нарушава решението за бюджета. Закона за бюджета е закон за бюджета. Това, за надбавките за пенсиите ли става? Примерно, ние имаме приет закон за бюджета. С решение на Народното събрание вие не може да променяте закона за бюджета. Това е неправомерно решение на Народното събрание. Ако продължават да се надуват разходите в противоречие с закона за бюджета, тогава може да се окаже, че България ще изпадне в дефицит не заради Асен Василев, не заради бюджета, който е приел, а заради тези противоконституционни решения на Народното събрание. Е, тогава няма да влезем в еврозоната. Истината е, че аз действително почвам да се притеснявам дали част от тези, които гласуват тези решения за надуване на разходите, не се борят да не влезем в еврозоната, защото тогава контролът е по-голям. Защо? Защото тогава имате контрол. Имате по-голям контрол върху банките, имате по-голям контрол върху застрахователните дружества, но ето това са въпроси, които... Но ако вярваме на шефа на БНБ, този контрол върху банките съществува и в момента. Ами, той съществува в момента, но КТБ се случи. Вие искате ли да има нова КТБ криза? Аз не мисля, че днес има опасност за нова КТБ криза. Казвам го абсолютно категорично. Но ако някой се изкушава да взема решения, които противоречат на закона за бюджета, той може да се изкуши след това и за други неща. Затова мнозинството в следващото Народно събрание трябва да бъде отново на партии, които наистина са проевропейски, които искат контрол, които искат България да има контролни механизми, не позволяващи да се вземат такъв тип решения. Въпрос от Дора Александрова от последните минути. Готов ли сте да станете премиер отново след 2 месеца? Изобщо не ме вълнува тази тема. Това, което ме вълнува, е да бъде избрано служебно правителство, което ще бъде неутрално, ще успее да проведе честни избори. В зависимост от резултатите на изборите ще видим изобщо как ще се обсъждат следващото правителство. Аз нямам представа каква ще бъде конфигурацията. Ако можете да зададете след месец въпрос в такъв открит разговор на служебния премиер, какъв ще бъде той? Успяхте ли да осигурите честни избори? Това е ключовото, което ни интересува през следващите 2 месеца. Отговора не е ли, не предполага ли никакво въображение? Какво очаквате да каже? Не, защото не е въпроса какво ще каже на думи. Въпросът е какво ще направи на практика. Как ще ни убеди, че министрите, които са свързани най-вече с изборите на вътрешните работи, на електронното управление, как ги е избрал така, че да сме сигурни, че там няма пробив по отношение на честността на изборите. Вижте, по места хората знаят много добре дали се купуват гласове или не се купуват. Аз контактувам с достатъчни хора. Там те казват, при този министър на вътрешните работи имаше борба с купуването на гласове. При другия, абе опитваше, ама не стана. При третия и всъщност никой не се опитваше нищо да направи. Хората го знаят по места. И това до голяма степен зависи от тези 2 министри. Ще попитате как. Министъра на вътрешните работи назначава директори на МВР. И това са хората, които организират борбата с купуването на гласове. Ако те са подбрани така, че да си затварят очите, ще се купуват гласове. Ако не са, тогава ще има борба с купуването на гласове. А по отношение на електронното управление, това са хората, които организират, примерно, видеонаблюдението. Сертифицирането на машините. Тоест,
От министъра на електронното управление зависи дали ще има машини, а когато има машини, възможностите за машинации са много по-малки. И второ, зависи дали ще бъде организирано видеонаблюдението, така че ако се правят безобразия, поне това да бъде видно. Видяхме, че на няколко места бяха касирани изборите именно заради това. Примерно в Борован. Това има превантивна стойност. Ако знаете, че след това ще ви видят, вие сте подсъдим, ако правите такива машинации, ами ще внимавате. Но ако знаете, че няма да има правилно видеонаблюдение, много хора ще бъдат изкушени, както са били изкушавани преди това, да правят машинации на изборите. Последно наистина, но не мога да не се хвана за вашите думи и за областните ръководители на МВР. Те са назначени от сегашния министър Калин Стоянов, повечето от тях той ги смени. Сега, добър знак ли ще бъде, ако служебното правителство на свой ред ги смени? Не мога да коментирам. Аз не съм се бъркал никога в кадровата работа на министър Стоянов. Така че към мен той не би могъл да има никакъв упрек в това отношение. Но когато той сменяше ръководители на областните дирекции, аз получавах сигнали, че тези хора, които той слага, имат проблеми в миналото си. И съм му ги давал. Така че казвал съм му, ето тук има проблем, но никога не съм му казвал, ти трябва да смениш този с този. Добре, господин Денков, с какво ще запомните тези 10 месеца? Едно нещо. Борба да придвижим България към Европа. Благодаря ви за този открит разговор пред хората, които ви задаваха въпроси в интернет. Благодаря ви и аз. Довиждане на гражданите в тази позиция. Поне това е последното интервю, което правим от този тип. Продължаваме нататък. Благодаря ви.